Сега вече е много по-добре. Аз предния път, като се качих сам върху тия гради, върху талпите направо, значи по-трудно ми беше. Проблема е сутринта, слана има много. Ама по-късно ще почват, я? Ще видим как ще. Да. Хайде, хвани се за там. Според мен трябва да се обърнеш на... Обръщай се обратно. Задната ще ти е по-лесно. Пън се на парапета. А така, да. Той е свикнал вече с нас. Аз съм удобен. Ти сега тази като църква, като построи, после сега синода ще му каже, отивай друга църква да строиш. Вече има опит. Отче ще натварят, да знаеш. Няма първа и последна, нали отче? След тази се пенсионирам. То и аз така. Мари се още, на кого не оставяте? Няма да правим църкви, други неща ще правим. Да, по-лесни. Още много работа. Има. Нямаш. Всичко се постига с бачкане. Сега материалите ги имаме вече. Да.